кажи ми сега, като виждаш всички тези деца, които печелят, помниш ли за твоите мечти на тяхната възраст, от загубата, от победите и целият път сега, като който си извървял, усещаш ли се за тези моменти? Ами разбира се, аз съм бил по същия начин. Може би не го имал същия турнир, но дори в махалата, с деца, между нас и после малко по-организирано в академията. Но по същия начин съм реагирал най-вероятно и аз. Падаш, плачеш, удръж се, болите. Но в крайна сметка това са уроци, които се надявам децата да, така с годините, съзнателно и несъзнателно да добиват и да стават по-силни и по-силни, както е било при мен. И за мен винаги ми е готино, когато идвам, награждавам ги, казвам им по някаква дума, надявам се да чуват това, което всъщност казвам, най-вече родителите, защото от тях зависи доста в случая. И следа развитието на доста деца, опитвам се и някой ден то си проличава, дали имаш амбиция, таланта, да си следвал правилния път и рано или късно футболът ще ти донесе това, което трябва. Кажи ми честно, ти надмина ли детските си мечти в този ред на мисли за нещата, които си говорихме? Предполагам, че за някои хора съм ги надминал, за други не, но в случая е важно за мен аз как мисля по въпроса и за мен едни да, други не, но това, което съм постигнал като цяло, като полина назад, мога да съм повече доволен даже. Колко труден път им предстои на всички тези хора? Ти можеш да го кажеш спокойно. Ами, имайки предвид, че ние сме малка държава, много неща ни липсват, което говоря за футбола най-вече, което има в по-големите държави, ще им бъде малко по-трудно да успеят, но когато го направят, и говоря пак от мой опит, тогава ще им бъде пак много по-сладък успех. Гледайки тези деца, виждаш ли светлина в тунела за българския футбол? Ами не, то таланти винаги ще има. Винаги, абсолютно винаги, в една или друга сфера, в конкретно в футбол винаги ще има таланти. Важното е как те ще предпочитат да се развиват, най-вече родителите, какви избори ще направят за тях, докато те още не могат да ги правят. Впоследствие самите те, като озреят, за да взимат решение в кой път ще тръгнат. Това ще се отрази изключително много върху тях и се надявам повече от тях да могат да успеят, за да видят наистина, ако в днешно време, ако успееш в футбол, наистина си заслужава. В последно време не се говори. Кажи ми, има ли развитие около твоята детска академия, нещо, което ти от доста време искаш да направиш? Срещнахте и някакви трудности? Да, не. За момента нещата са в застой поради причини, които не искам да изтъквам. Идеята имам в главата ми, но в един момент ще трябва да взема решение дали ще се случва или не. За момента е някъде между средата. А можеш ли да ни кажеш какво ще се случва с теб сега? Има ли оферти от отбори? Знаеш, всички се интересуват. В момента празнуваме с децата днеска и за момента съм в активна почивка. Впоследствие аз мисля, че го казах на едни ваши колеги, ако най-вероятно нищо не се случи докато започват първенствата или трансферния прозорец, тогава вече може би ще е дошъл момента, в който за съжаление ще трябва да спра, пък и то вече е време, 37 години. Така че щастлив съм, че все още мога да играя и се чувствам добре, но има разлика на това какво мислиш всъщност, какво мога да направиш. Харесва ли си треньор на деца, нали, в Дубай все пак участва? Ами да, но готино е, особено с деца, тъй като колкото по-малки, така по-лесно може да ги научиш на нещата, които трябва. Една някаква стъпка в някаква посока направих. Дали ще продължа, зависи от много фактори, но за момента, докато бях там, наистина се наслаждавах. А на рана детска възраст, менталитет, учи ли се, това ли е най-важното? Освен чисто уменията да се подава топката, да се рита хубаво. Учат се, да, всички тези неща, като ги събереш, всички много малки фактори, които на моменти не се забелязват, но те играят много важна роля. Особено средата, в която расте едно дете и говоря като дете най-вече. В последствие това се предава, примерно и в футбол, с който се занимава, ако това е спорта, с който се занимава, хората, с които тренират, треньорите, които ще са му е много, много важно, родителите, каква амбиция имат и какви уроци му дават. Всички фактори играят много голямо значение, но ако се контролират те правилно, шансът става по-голям. Като какъв се вижда Димитър Бербатов след футболната си кариера, като треньор или като ръководител, може би? Лошото може би при мен е, че имам доста интереси и не е хубаво това човек да е разпилян, по-добре си добър нещо и да си го правиш него. Но не съм решил още и двете неща са ми в главата, и тренерството, и ръководството, но ако бъда тренер, най-вероятно и не мога да излъжа, то трябва да е в чужбина някъде, не тук. И не че работя активно в тази посока, но имам планове, които ако видя, че мога да се реализира, сигурно ще ги преследвам, но за момента още рано. Средата ли отровена, че казваш не тук тренер? Не, просто не се виждам, толкова време съм работил и играл в чужбина, някакси не се виждам да бъда тук треньор в тази организация, в инфраструктурата, която имаме. Искаше ми се нещата да са както трябва тук и аз да не ходя в чужбина да играя, но съжаление, реалността е друга. Преди години, когато се отказа от националния отбор, каза:
Обадете ми се, когато приключа с футбола, да дойда да го оправя, но пък сега от думите ти разбирам, че искаш да работиш в чужбина. Дошъл ли е моментът Димитър Бербатов да оправи българския футбол? Не е дошъл, защото аз, както човек озрявах в някои етапи от живота си, така разбира, че някой път е говорил пред това, което не трябва, друг път е казал точното нещо. Не казвам, че не съм казал правилните неща в случая, но ако аз реша да избирам нещо друго, а не да се занимавам с управление, не мисля, че някой може да ми търси сметка за това, защото това е моят живот и аз съобразявам единствено само себе си. Актьорството вариант ли е? Абсолютно. Чакам да ме викнат от Холивуд, примерно, и да се пробвам. Интересно ми е, имах време, снимах се, забавлявах се, хората бяха супер позитивни, настроиха ме добре, така че ако има друг шанс, що пак не? Ще видим. Говорим за развитие, защо преди 10 години, примерно, играхте ти, Мартин Петров и така нататък по Атлетико Мадрид мач 14, сега едва медвам българите избягват до Полша и така нататък. Къде се получи тази процепина според вас? Това е хубав въпрос, обаче може би не знам що. Защо? Широка тема, но защо според вас? Те са пак са много фактори, пак трябва да събереш много неща в едно. Късмет, талант, упоритост, амбиция, правилен менеджер, правилни хора около тебе, интерес от други страни. Всичко пак е много, много голямо като тема и като фактори. Може и ние да сме имали късмет до някъде, правилното време, показали сме правилните неща, забелязани са не. Аз също искам да видя, и ти си много прав, че казваш, че се ограничаваме до съседните ни страни, когато отидат с трансфери, което не е приятно. Не че ги подценявам съседните страни, но наистина факт е да отидеш в Германия, в Италия, в Англия, да те види наистина света, какво представляваш. Дано по-скоро пак се върне към, нали, към тази тенденция и аз ще се радвам, ако се случи. Ти си обиден от всички тези неща, които се изписаха по твой адрес, след като тренираше с Бероя от ЦСКА фенове, някои скочиха, защо не отидеш в ЦСКА и така нататък? Не, защото аз мога, ако реша сега да отида тренирам, с който си пожелая. Това, че някой си е позволил да говори такива неща, аз не мога да го забравя, но не съм такъв човек, че да държа някаква зола в мене. То си е за сметка на това, което го направя. Да те върна специално към детския празник преди малко. Ти специално се обърна към децата от загубилите отбори, да не униват. Това ли е един от най-важните уроци, особено в тяхната възраст, как да превъзмогват загубите и как да продължат напред след тях? Сигурно, знам ли. То, въпреки че до година пак ще бъде същото, пак ще има унили деца, пак ще тъгуват, което е нормално, показва, че ги боли, че се интересуват от това, което се случва до някаква степен, но по този начин ще израстват, ще се учат от грешките си, от загубите също така. Така че, пак казвам, винаги ми е хубаво да идвам, защото виждам, че ги боли децата, дори когато падат, пак показва, че се интересуват от това, което правят. Как ти се струва управлението на българския футбол? Борислав Михайлов спечели нов мандат начело на Българския футболен съюз. На практика този състав на Българския футболен съюз то отказа от националния отбор, не специално Борислав Михайлов, но пък хора, които са част от неговото управление. Малко провокативни въпроси ми задаваш ти, между другото. Така забелязах вече и темата няма какво коментирам, тъй като съм извън нея и винаги съм мразил някой да дава мнение и обяснение, когато наистина не е подготвен за това, което заговори. Аз не съм в момента и съм далече, малко по-далече от нещата. Други са ми приоритетите и да си позволя да коментирам за хора, които аз всъщност не знам дали ще се справя по-добре, не ми се струва странно. Но пък хората слушат Димитър Бербатов, за това те питам. Да, и затова казвам, че хората не трябва да си позволяват, ако ги питат подобно нещо и ако не са сигурни, че могат да се справят по-добре, да коментират. Мерси. Успех ти.